българите са били равноправни с останалите граждани на Османската империя. Не е робство. Така, нека ме слушат много внимателно всички заблудени, непросветени, наивни, дребни душици. Робство в Османската империя е имало. Това е реално. Това е факт, доказан с десетки томове архиви, свидетелства, кореспонденции. От много време повтарям едно и също нещо, от години наред в социалните мрежи. Как, за да разбираме правилно историята, скъпи българи, трябва да четем писмата, личната кореспонденция, архивите и творчеството на всички герои, писатели, възрожденци, поети, духовници, военни дейци от българското възраждане. Там е истината. Те пишат за робство и Левски, и Ботев, и Раковски, Бенковски, всички от пантеона на българското възраждане, които са хиляди, пишат за робство. Защо според вас е така? Първо, ние всички трябва да разберем и да осъзнаем, че има няколко вида робство. В България не е било традиционното, както го знаем, древноримско или древноегипетско робство, така нареченото класическо робство, но е имало такова подчинение на духа, съзнанието и тялото на всички в Османската империя и това не трябва да се пренебрегва като факт. Особено ние, българите, сме под физическо и духовно робство. Под духовното робство на гръцката патриаршия и под физическото робство на Османската империя. Как се нарича тази система, в която за всички, които казват, ама ние българите сме били роби, защото сме имали имоти и сме работили в Османската империя, такова нещо като равноправие няма, както твърди това момиче. Няма равноправие в Османската империя, запомнете го това нещо. Да, нашите предци са имали имоти, но запознати ли сте вие с законите в Османската империя? Знаете ли, че всичко принадлежи на султана? Без значение дали имаш имот, колко земи имаш, добитък и така нататък. Всичко в Османската империя принадлежи на султана. Той е най-големия робовладелец. Ти можеш да имаш имот, земя и добитък, но във всяка една секунда той може да ти се отнеме. Без да те питат, без да ти търсят съгласие, просто на секундата, ако се реши, всичко се отнема, защото то реално не е твое. Всичко е на султана. От най-малкото камъче, прашинка, пясъчинка до най-голямата сграда, изобщо всички земи на територията на Османската империя принадлежат на султана. Как се нарича тази система, в която ти взимат кръвен данък, в която има и ничърство и спахийство, в която се осъществяват кланета, в която човешкият живот няма значение, в която човешкият живот няма стойност, в която десетилетия, столетия наред се провежда целенасочен човешки геноцид, най-вече спрямо българите. Не забравяйте, че ние, българите, сме живия щит на Европа в продължение на векове. Благодарение на нас има Европа днес. Християнска Европа. Ако не бяхме ние, българите, Европа ще да бъде един огромен ислямски халифат. Но да се върнем на темата за робството. Има робство. Робството се измерва в това как се чувстваш ти като поданик на султана. Ти си поданик, самата дума. Това означава, че си подчинен. Това означава, че няма нищо твое, че ти нямаш права, реално погледнато. Това за имотите, за добитъците, за работата е една утопия, една илюзия, която реално не е била истина. Ти може да имаш всичко, но то може да ти се отнеме във всеки един момент. Има робски пазари в Османската империя. Във всички точки на империята роби се купуват и продават. Това го има записано в хиляди исторически архиви. Кореспонденти, пътешественици, журналисти, скулптори, художници от цяла Европа, западна и източна, които пътуват в централната част, южната част, Египет, Азия, надолу и така нататък, където е била Османската империя, знаете, че е била на 3 континента, свидетелстват за робски пазари, за продаване на млади момичета и моми, за султанския харем, пък и не само. В Османската империя съществува и сексуално робство, което е било по-тежко дори от смъртта за всяко едно момиче. Затова има много случаи документирани в историята, в които момичетата просто решават да се самоубият, вместо да попаднат в харема на султана или продадени като рубини на други османци. Запомнете, че това са били най-тъмните 5 века в нашата история.
робство в Османската империя има от самото и създаване чак до Първата световна война. В началото на 19 век се извършват редица реформи от така наречените султани-реформатори, които тяхната цел е да приобщят Османската империя към европейската цивилизация, за да може тази империя да не загине. Наричат я болния човек на Европа, защото тя е една деспотско-тиранска средновековна империя през 19 век, която не може да бъде приета от великите сили на Запад, не може да премине в европейската цивилизация, затова се унищожават еничарския и спахийския корпус. Правят се редица други реформи, като Гюлханския хати Шериф и Османския хати Хумаюн, които би трябвало според тях да се гарантират равноправието между всички поданици на империята, защитават частната собственост, имота, честта и живота на всички поданици на султана. Тези реформи, както и всички останали в Османската империя, се остават просто лист хартия. Те никога не преминават в реален закон. Те продължават да не се спазват по всички населени места и в България, всички точки на империята. Те се погазват, те нямат никакво значение. Те са просто за пред Европа, за пред великите сили, за да видят тези западноевропейски държави, че Османската империя прави уж някакви реформи, а всъщност в същината на империята те не съществуват. Продължава продаването на роби, поробването на хора, робските пазари, чак до Първата световна война, почти до самия край на Османската империя. Това са непознати факти, които няма да ги прочетете в учебниците, нито пък се срещат широко разпространени в интернет, но ги има. През 40-те, 50-те, 60-те и 30-те години на 19 век има постоянни реформи, с които Османската империя забранява или ограничава робството. Който е запознат с историята дори минимално и се интересува от тази тема, знае, че самата Османска империя си признава, че има робство на нейната територия. Все пак тя е на 3 континента. С тези реформи за отмяната и забраната на робството през 40-50-те години самата империя си признава, че е робовладелска и че се търгува с роби и че се поробват хора. Факт е, че според ислямските закони, поробването спрямо други поданици, които изповядват християнство, би трябвало да бъде ограничено. Според хора, изповядващи Светото писание, не би трябвало да бъдат поробвани. Но това също не се спазва. В османския харем, султанския харем, голям процент от момичетата през вековете, които са били в харема, поробвани като секс-робини, са българки, християнки. Дори самата майка на султана му е негова робиня. Той е най-големия робовладелец. Всичко е негово на тези 3 континента, в която е Османската империя. Най-голямо и жестоко е робството в Африка. Там нещата дори се доближават до класическото робство в Рим и в Древен Египет. Така че не ми говорете, че сме били равноправни, не ми говорете, че е нямало робство, не ми говорете, че вашите дядовци не са били роби, защото са имали бизнес, къщи, добитъци и така нататък. Голям процент от тези така наречени чурбаджии, Ботев защо ги мрази, знаете ли? Това са хора, които получават протекция от османските власти в замяна на доносничество. Т.е. те получават свободата да търгуват, да разполагат с имоти, но в същото време да следят революционните действия в България, да пишат доноси до османските власти за всяка една сформирана чета, за всяка една инициатива антидържавна спрямо османската държава и власт. Тези повечето чурбаджии, които Ботев така усилено критикува, както и всички останали други възрожденци. Защо най-много се мразят чурбаджиите? Защото това са били най-големите предатели. Тези хора, които днес някои от тях величаем като културни дейци, дарители в българската история и така нататък, са били обикновени доносници и предатели спрямо българите към османците. Така че не ми говорете за равноправие. Спомнете си кланетата, спомнете си кръвния данък. Що за съжителство, както го наричат някои казионни историци и такива заблудени дребни душици, непросветени, лъгани, цял живот с промивани мозъци хора. Какво съжителство, когато ти взимат кръвен данък и ти взимат децата вкъщи, момчетата и ги правят безкруполни промити убийци, които по-късно се връщат и изпепеляват собствените села и изнасилват сестрите и майките си. Каква е тази система, в която за една секунда може да ти бъде отнет живота, който не струва реално нищо за султана, да ти се отнеме абсолютно всичко? Разбирате ли за какво говорим? По-лошо е имало от робството дори в България. Това е налаганият геноцид над българите, целенасочено избиване на нашия народ в продължение на векове.
ислямизацията. Гледали ли сте филма Време разделно? Ето, един прост пример. Гледайте Време разделно, да видите за какво става въпрос. Там е показана една прашинка от истината. Така че, когато такива мъртви душици почнат да говорят, че сме били равноправни и че едва ли не сме били кумши и щастливи с нашите поробители, моят съвет е да се обърнат към писмата, към кореспонденцията, творчеството, към архивите на героите. Да отидат в Народна библиотека и да четат. Във всеки областен град има областен държавен архив, в който трябва да се търси, трябва да се чете, тя историята е там. Живеем във времена, в които буквално имаме достъп до почти всяка информация. Аз от 10 години се занимавам с следователска дейност, най-вече с българското възраждане и османското робство в българските земи. Така че, когато чуят такива хора да казват, ама дядо ми не е бил роб, защото е имал бизнес и имота, им дядо ти най-вероятно е бил предател и доносник, затова ги имал тези неща. Кой да работи в Османската империя? Кой да обработва земите й? Естествено, че къде да живеят тези хора? Естествено, че ще имат къщи, в които да живеят. Тази многомилионна като квадратни километри Османска империя, настъпила на 3 континента, тя трябва да функционира, нейното стопанство трябва да се развива. Кой да работи? Къде да живеят хората, които работят? Разбира се, че ще имат имоти. Но това са роби, поданици. Поданици. Няма никаква свобода. Нашето възрожденско творчество, всички наши предци е препълнено от робство, от думичката робство. Навсякъде. И Вазов ви го пише, и всички големи, велики възрожденци, които мога да ви ги изреждам до утро сутринта, пишат за робство, за освобождение. Защо се вдигат въстания, ако им са били роби? Защо се състояло плюсото въстание? Защо имало хиляди въстания в българските земи по време на османското робство? Защо, ако няма робство? Защо се нарича освобождение? От какво се освобождаваме, ако не сме били роби? Задавате ли си ги тези въпроси? Положението е много зле. Превърнали сме се в тотално безгръбначен народ, без характер, без съзнание, без принадлежност към България, без почет към героите, към националната памет, към отечеството. Всеки един, който говори, че не сме били роби, че така сме се унижавали, като сме се наричали роби, и каква е това желание да се свързваме с робството? Ами това е истината. Ние, докато не приемем истината, не можем да вървим напред. Ние се стоим в една огромна лъжа и заблуда. Докато не осъзнаем кои сме ние, кои сме били, докато не открием корена си, докато не научим поуките от историята, ние не можем да вървим напред. Разбирате ли? Във всяко едно отношение. Не можем да вървим напред. Затова миналото трябва да се изследва, трябва да се учи, трябва да се чете. Категорично заявявам, че учебниците по история не могат да ви образоват исторически. Затова живеем в такива времена, в които всеки един българин може да чете история. Не само от учебниците, но от архиви, библиотеки, музеи. Пътувайте, търсете истината. Щом заявявате такова мнение, вие трябва да имате някаква база данни. Вие трябва да сте чели. Не може да застанете пред камерата и да кажете, ние сме били равноправни. Или ние сме живели сме свободно, защото примерно дядо ми имал 200 кози, примерно, или 10 телета и голяма къща. Всичко това е с причина. Нищо не е случайно. Ние сме си били роби в Османската империя. Има тонове доказателства за робство в Османската империя. Прочетете за реформите в тази Османска империя през 19 век. В колко от тях се споменава за ограничаване или тотална забрана на робството. В много от тях. Това, че не се прилагат реално, не означава, че не съществуват. Те са там като документи, те са издадени като административни реформи. Така че преди да приказвате глупости и да продължавате заблудата, гледат ви стотици хиляди, милиони деца и млади хора, които продължават да вярват в тази лъжа и в тази заблуда, че не сме били поробен народ, едва ли не, защото сме имали някаква свобода и така нататък. Не е вярно това нещо. Каквото и да сме имали като свобода е било, защото така са го позволявали нашите поробители. В някои населени места е било много жестоко. Постоянни изнасилвания, ограбвания, опожарявания, кланета, безчинства. В други места е било по-отпуснато положението, защото не всички османци са били толкова жестоки, някои са били по-дипломатични, по-политически се държали, по-уважителни и така нататък. Но в общи линии искам да разберете и да запомните, че историята, за да се разбира правилно,
трябва да се чете много извън учебниците, далеч извън учебниците. Само да прочетете дори литературните произведения на най-великите ни писатели, поети, ще разберете, ако имате сърце и съзнание, разберете да усетите какво са имали те като чувства и как са се чувствали те. Защото робството не е само физическо, то е и състояние на духа. Левски, най-големият велик българин, то не, че можем да ги сравняваме въобще, защото всеки със своите заслуги е несравним. Но ето, героите от пантеона на българското възраждане, от войните за национално обединение, които са били живели съвременници по тези времена, всички пишат за деспотско-тиранската, робска, жестока, античовешка Османска империя. Отделно, освен всички българи, гърци, сърби, всички, които се освобождават от Османската империя, те от какво се освобождават? Много ме яд, като чуя такива плоски изказвания, изключително глупави, непросветени. Не искам да обиждам никого, не искам да бъда радикален, обаче в изказванията си, обаче почна да ми писва вече да гледам как се шири една заблуда и как хора с самочувствие, откъде идва това самочувствие, не знам да говорят така, защото очевидно не са прочели и не знаят нищо. И със самочувствие заявяват, че сме били равноправни останалите повинства на Османската империя. Това е смешно, това е трагично, тъжно е и свидетелства за ниската ни историческа култура, което е причината за цялото ни падение като народ. Осъзнайте се, защото от нас зависи. От нас зависи. Докато не приемем истината, каквато и да е тя, грозна или красива, няма как да вървим напред и да се развиваме. Мога да ви говоря до утре сутринта, с дни наред, мога много неща да ви кажа, понеже от над 10 години задълбочено се занимавам с тези въпроси. Това е накратко. Призива ми е, излезте, ако изобщо сте отваряли учебник по история и ако си мислите, че там може да се образувате и да получите някакви реални знания, това е дълбока заблуда. Възползвайте се от свободата, която имаме сега днес, да търсите, да четете и изследвате. Само така можем да приемем истината, да изградим гръбнак и съзнание на българи, да се изправим гордо и приемайки истината, да започнем да градим ново велико бъдеще. Защото ние сме били империя няколко пъти в своята хилядолетна история. От нас е зависела съдбата на цяла Европа няколко пъти. Ние сме спасителите на Европа, ние сме носителите на европейската култура и за жалост нашият велик народ е бил поробен в продължение на няколко века и от Източната Римска империя, и от Османската империя. Робство е имало и за това има хиляди доказателства. Ще направя и още видеа следващите дни, но просто искам да спрете да вярвате в заблуди, а да четете и да се интересувате от история. И хора, които не разбират от материята, хора, които се нямате на представа от история, нека не говорят, защото нанасят още повече вреда, още по-дълбока и голяма необратима вреда в съзнанията на много хора. Аз защо не говоря по химия и математика или физика? Защото нищо не разбирам и никога не взимам отношение по неща, които не разбирам. Същия призив е и към хората, които си мислят, че разбират от история. Всъщност нито са чели, нито са се докоснали до истинската история, нито знаят какво е изтрито, скрито, манипулирано, пренаписано от престъпните режими в България, които са в последните 8 десетилетия. Аз се занимавам с следователска дейност и съм се убедил в това, което говоря, затова говоря с самочувствие толкова убедително. Призива ми е: четете, учете, просвещавайте се. Само това е ключа към спасението. Само така можем да приемем истината и само с истината можем да вървим напред. Да живее България!